Заглавието на един филм ти дава ключа към него. Георги и Пеперудите за мен е едно приключение със щастлив край. Филма се появи като история. Като една странна история в началото, която така, според мен, имаше огромен потенциал да бъде нещо повече от самата себе си. Или сама по себе си историята коментираше много неща и казваше много неща за света, в който живеем, за държавата, в която живеем. Всичко ми е любимо аз. Този филм съм го преживяла през мене от първата секунда до ден днешен, така че... Тая история напрекъсто се върши при мен и ме чопляше и ми казваш, чакай сега, това не може да не го направим. И така накрая аз отидах при него една вечер и му казах, знам, че ти не искаш да правим филма, ама ще го направим. И бех толкова категоричен, че той... Направихме едно предложение, което той не може да откаже, като в кръстник. Просто не си спомням как дойде Андрейко, но важното е, че дойде. Беше впечатлен и то много от моите идеи. И така в него му е светнала лампичката, като режисьор, че трябва да стане филм. Това да се видиш на екран е добре. Но първо бях изненаден. Аз знаех, когато ми стигнаха, че някога ще се видя. Беше за мене някакси непривично, т.е. за първи път. Камери, осветление. Във филма всичко беше просто много майсторско направено. Не натрапващо се. Екипа е, всички сме еднакви. Както казват някои, малко штури. Дама, това штур, значи, това е подправката, есенцията. Штурата идея е водещата идея. Идеята за бубите, тя ме между другото най-хубавата идея. И може би оттам дойде и това Георги Пеперудите, защото в край на краища Пашкова се това се превръща на Пеперуди. Но той ме е много символичен в нещо, как летиш във въздуха, как се носиш в облаците със своите идеи. И просто трябва да чакаш момент да се приземиш. Георги Лучев един... Той е... Георги Лучев е поетичният герой на прехода в капитализма. Доктор Лучев е Пеперуда. Ние вече си имаме този лав. Всичките хора, които работиме по този филм, сме пеперуди. Дълбок си мисля, че един човек като всички нас просто има смелостта някои от мислите и идеите и хрумките и мечтите, които всеки един от нас има, да се опитва да ги съобщава и още по-смело да си опитва да ги реализира. Ако има първи поселник на Марс след време, то трябва да прилича на него. Имаше на времето така съветска песен, която се викаше Марш на ентусиастите. И си го представям как той води този парад на ентусиастите. Тоест ентусиаст. Той е част от един цял механизъм. Той е плод на неговата среда. И същевременно, както казах, един поетичен, драматичен герой в абсурдният театър на прехода към капитализма. Значи от целият процес най-голямото безумие беше подготовката. Защото аз започнах да ходя в дома и да прекарвам известно време.
всеки ден или през ден, за да мога да разгледам обстановката и да направя един снимачен план, което нещо отне някъде около 5 месеца. И беше така мое най-голямото приключение. Първите дни, като ходих там, мен ме смятаха за новия пациент. Това, което ми останало като много силно усещане за това място е усещането от потапянето в този свят за дълго време и след това излизането навънка, което е много интересно. След като излезеш оттам и отново влезеш в така наречения реален свят, който почва да изглежда много нереално. Беше много особено усещане, като се появи Андрей. Андрей наистина се беше запилял малко по Америка, след Витис, след което смисъл спорадично се връщаше, виждахме се. Пак при едно от тези връщания с такъв плам наистина се яви за този филм. Има много важното качество за един режисьор да може да те запали за идеята си. Ние отдавна чакахме такъв човек като него. Пълнов е от най-големите марсианци, които познавам. Андрей, ние се допадаме с това, защото и той има нестандартно мислене, както аз. Умее да завлича. Като не винаги може да си сигурен на къде точно. Марсианец. С Борис и с Жоро се познаваме много отдавна. Били сме съученици в академията. Аз съм виждал неща, които те правят. Те са виждали разни други бездумия, които аз съм правил. И така винаги въздуха е седяло едно пожелателно, може би трябва да направим нещо заедно. Общо взето Жоро и Борис винаги за мен са имали така то план в очите на малки престъпници в арта. И така и аз винаги съм бил почитател на това. В смисъл, не само на нещата, които те правят, а на начина, по който правят нещата. И така, в тяхно лице съм виждал едни потенциални съучастници за едно малко престъпление, което е един филм. Основното правило, което си поставихме с Борис генерално преди да започне снимането на този филм, е той да изглежда максимално естествен. Стремежен през цялото време е бил да няма визуална агресия, натрапчива визуалност и да е природен. Мисля, че с Жоро просто си по някакъв начин си продължихме в този филм това, което се правим в фотографията. Което всъщност мисля, че на нас с Жоро ни е основната забава. Някакви неща, които научаваме или ни се случват в киното, да ги прехвърляме в фотографията и обратното, нещата от фотографията да ги слагаме в киното. Идеята беше филма да бъде доколкото се може по-безумен и магичен извън дома. В никакъв случай да нямаш усещането, че когато излизаш от дома, отиваш в реалния свят. Любимите моменти в този филм, те са два. Когато се снимахме в мъчестито по Бобарство в Враца, когато бях сред пашкулите. И другия момент, това е сред щраусите, защото аз съм бил сред бубите. Нутри, бил съм сред нутри.
Бил си ми сред Охлив, но сръчтаващите беше много така. Много, много емоционално. Да се пише и да се случва 8 месеца преди да започне да снима филма. Аз фанах един самолет, отих в Торонто, след като получихме първата субсидия за филма и седнах с композиторите, които за малко голям късмет са ми братовчери и с които работим. Винаги съм работил само с тях. Изровихме един стар магнетофон с ролки и така пуснахме този магнетофон и изровихме някаква ролка стара, която беше от някакъв запис правен в кухнята на едно парче, което те увиха циркаджийското и те въобще не искаха ми го пускат, но аз го намерих и нещо ми светна в него и ми казах, според мен това е посоката, в която трябва да се върви. Амстердам беше първата публична прожекция на филма. Без никакви очаквания. Просто ние отиехме там без никакви очаквания, без никаква идея. Дали някой ще разбере за какво става въпрос, по какъв начин ще го приеме, дали хумора и отношението ще се преведе правилния начин. Срещата с публиката беше надвиши моите очаквания. След всяка прожекция, цялата публика оставаше и задаваше въпроси по 40 минути нагоре и едва ми изхвърляха накрая. И хубавото беше, че не задаха въпроси за как е правен филма, как на каква лента сте го снимали, как сте го осветяли, какъв беше екипа. Всички задаха въпроси за историята. Невероятно. Просто като усещане е страхотно. Аз съм присъствала, когато филма са го гледали огромно количество хора в зали от над 500 души. И усещането просто е неповторимо. Филма за мен е, ако трябва да отговоря като продуцент, е един много успешен продуцентски експеримент. И сега, според мен, Георги е готов. Готов е да започне това, което си е наумил. Аз съм сигурна в това и вярвам в него много. Да, промених се. Промених се, защото започнах да мисля малко по-друг начин. Промених си това, защото като гледах филма и като си виждах това, че споделях моите идеи, които са реално съществени, разбрах, че съм прав. Значи, мечтата ми е, аз имам още някои штури идеи, но които са много реални, и дай Боже да може с този екип да ги осъществиме. Но тя е още по-штура и още по-реална. Новата идея.
продължаваме ли да седим? Да, прекъснато. Андрюха, честит край на снимки. Данке.